Соколов е поскъпнал традиционният за Никул ден шаран. На шуменския пазар килограм струва около 7,50. До празника остава малко и търговията в рибните магазини е в разгара си. Едни се ориентират за цените, други купуват от сега жива риба, за да избегнат опашките. Основно шарана всеки иска да е жив и по принцип да е жив, това е. Да плува, трябва да е жив. Рибата да е лъскава, да няма наранявания, да няма побелели криле, всичко да е в хладилник. Търговци не изключват цената на никулденския шаран още малко да се повиши предпразнично. Няма проблем да си позволим риба за Никулден. Традицията трябва да се пази независимо от какви обстоятелства има сега. В деня на Свети Николай Чудотворец на трапезата задължително трябва да се сложи рибник. И в миналото и днес се спазва поверието на празника да се яде риба с люспи за късмет и богатство. Да уважим и дейността на рибарите и на Свети Николай. А как предпочитате да си приготвяте рибата? Ами, аз и пълнен шаран съм правила и пържен. Рибена чорба обязателно, но с девисил. Купих и шаран, купих и сега и сол за Никулден. Да. Как ще си ги приготвяте? Еми, жена ми. Повечето рибни магазини в Шумен ще работят без почивка в събота и неделя.